بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين Скъпи брати и сестри мюсюлмани, изказвам безкрайна благодарност на Аллах Субхану ва Тааля за това, че ни дава възможност отново да се срещнем с месец Рамазан. Рамазан, в който Аллах Субхану ва Тааля ни спосла Куран и Керим. Рамазан, в който Аллах Субхану ва Тааля направи фарс на мюсюлманите да говеят уруч. Рамазан, в който Аллах Субхану ва Тааля приема дуата на хората. Рамазан, в който Аллах Субхану ва Тааля направи социалната връзка да бъде по-силна между всеки, който е казал «Ля иляха илляллах Мухаммаду Расулюллах». Тази година посрещаме Рамазан по различен начин. За голямо съжаление, няма да имаме възможност да се съберем в джамиите да кланяме тарави. Това не означава, че отстъпление от принципите на исляма. Напротив, ислямската религия има за цел да пази пет неща и едното от тях е да пази здравето и живота на хората. Това означава, че когато спазваме тези принципи и не се събираме на едно място, за да запазим живота и здравето на хората, ние не нарушаваме принципите на исляма. Ние ги спазваме такива, каквито са. Защото исляма не е суха теория. Исляма е тясно свързан с реалния живот. И както човешкият живот не е черно-бял, както в нашето всекидневие не може да постъпваме по един и същи начин, така и в нашия религиозен живот не можем да постъпваме винаги по един и същи начин. В нормални условия, освен че трябва да говеем в Рамазан, необходимо е да се съберем, да се кланем таравих заедно, да четем Коран и Керим заедно, да правим ифтар заедно. Това ни сближава повече и ни прави по-силни. В ситуацията, в която се намираме, ние ще говеем уруч, обаче ще правим ифтар по-отделно, ще се кланяме таравих по-отделно в къщи и това ще ни направи по-силни. Първо, това ще запази живота и здравето на хората, които са около нас, хората, които обичаме и хората, с които искаме да бъдем заедно. И второ, това ще засили нашата обич към джамиите, това ще засили нашата обич към ибадета, към Аллах Субхану ва Тааля. По принцип, човек разбира смисъла на неимета, който Аллах Субхану ва Тааля му е дал, най-вече когато го загуби. Желанието на Аллах Субхану ва Тааля да останем далече от джамиите, за да можем да разберем неимета и благодатта, която Аллах Субхану ва Тааля ни е дал, когато ни е заповядал да отидем в джамиите. Във времето, когато има извънредно положение и не можем да отидем в джамиите, след това Аллах Субхану ва Тааля, когато даде възможност да отидем, да разберем смисъла, колко е важно да сме в джамиите, колко е важно да се кланяме с джамаат, колко е важно да отидем на петъчен намаз. Ето защо Рамазан ще го посрещнем по различен начин, но това не означава, че трябва да останем далеч от ибадета, който трябва да правим. Коран и Керим трябва да се чете максимално повече и не е само това. Необходимо е да вникнем в смисъла на Коран и Керим, да разберем мъдростта, която Аллах Субхану ва Тааля ни изпраща и да се опитаме да я приложим в нашия живот. Необходимо е да положим максимални усилия, да бъдем по-щедри, най-вече към тези, които имат необходимост. Щедростта
може да бъде както материална, така и духовна. Необходимо е да обърнем внимание на садаката, която даваме. Да обърнем внимание на хората, които трябва да подпомогнем. Да обърнем внимание на кампанията, която се организира по отношение на ислямското образование, защото ако има ислямско образование, означава, че ще имаме силно общество, означава, че ще имаме силен умет. Това е от което се нуждаем най-много. Ако имаме добро ислямско образование, ние решаваме много проблеми. И най-вече решаваме проблемите с противоречията, които се появяват в ислямската общност. Ето защо всеки, който помогне в тази насока, се молим Аллах субхана ва тааля да приеме от него и да дава берекет на това, което притежава. Рамазан е месец, в който правим дуа. Нека живеем най-вече с дуа. Нека искаме от Аллах субхана ва тааля, защото на него не му умръзва, когато искаме. За разлика от хората, Аллах субхана ва тааля е щедър. За разлика от хората, Аллах субхана ва тааля се радва, когато дава. И затова трябва да се обръщаме към него. Най-вече в нощите на Рамазан, в които Аллах субхана ва тааля казва, искайте от мен да ви дам, правете теубе да ви приеме теубето. Рамазан е месец на берекета. Нека живеем с берекета на Аллах субхана ва тааля. Аллах тааля да приема ибадета от всички, иншаллах. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракату.